За мен е много радостно, че преди 3 години успяхме да съберем достатъчно средства, за да поставим този орелев на Васил Левски на консулската ни служба и да превърнем консулската служба не само в едно от официалните ни представителства на България в Брюксел, но и едно от местата за всички българи в Брюксел. Днес се навършват 140 години от саможертвата на Васил Левски, от героичната му и трагична смърт. За съжаление, не мисля, че имаме време да обсъждаме в подробности причините за тази трагичност и теми от типа на предателството, саможертвата и други подобни философски категории, но въпросът е, че за мен Левски е един от най-светлите ни българи и най-чистата душа и най-чистото действие в името на България и на обществото ни. И затова Левски трябва да бъде пример за всеки един от нас. И според мен всеки лично трябва да на днешния ден да изживее значението и ценността на това, което той е извършил в полза на всички нас. Сега искам да дам думата на господин посланик Вълканов, да каже и той 2 думи, преди да поднесем, а и преди да чуем одата за Левски. Заповядайте, господин посланик. Добре дошли. Благодаря, господин Иванчев, за уводните думи. Аз ще бъда кратък не само защото е студено и е добре да се види напред в програмата, но защото ми се струва, че днес не е толкова ден за слова, за речи, но е ден за размисъл. Това е добре, че сме се събрали. Още по-добре е, че има толкова деца и млади хора сред нас. Защото, за съжаление, като че ли повече говорим за Левски, разправяме за Левски, цитираме Левски, но по-малко правим като Левски. И за това силно се надявам, че всички ние, особено тези, които са по-млади и най-младите в кавичките, ще могат да научат възможно най-много за Левски, ще успеят да разберат за какво става дума и за тази саможертва, за която се говори, за тази отдаденост на едно дело, велико дело, готовност за саможертва, за мъдростта в казаното от Левски, което съществува написано, трябва да се чете. И така, всеки един от нас ще бъде по-достоен, по-полезен за отечеството му, за което и да гибне и ако. Благодаря, че дойдохте и... Очи там близо край град София, очи, черно красиво, и твоя един си България, ти си на него със страшна сила. Карна надкрачи грозно, зловещо, все се вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо, да не се плачат, изчез децата. Зимата пее своята зла песен, и хлубе конят цели в полята. И студ, и мраз, и плач безнадежда, надяват на теб скръбно. Браво!